кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Продължава да не се изпълнява графикът за извозване на отпадъците от съдовете за разделно събиране в част от селата на Петричка община. Кметът на село Самуилово Кирил Стоянов казва, че всеки месец поне по два пъти се уведомява общината по този въпрос. Дадени са локациите на местата, на които са разположени тези контейнери, но резултати продължава да няма, посочва Кирил Стоянов, който близо една година през нашия ефир поставя на общественото и управленското внимание този проблем. Аз мисля, че отношението на фирмата е крайно безхаберно, безстопанствено, без не знам какво да кажа, каква дума да използвам. Това в България, в Европа, в община Петрич е единствената фирма, може не единствената, а само единствената си, която никога не си е изпълнява задълженията по договор. Вижда се, че тия кошове, които снимаме ние с вас всяка година, са си абсолютно същото състояние. Непокътнати, непипнати, немръднати, а около тях се вече образуват едни нерегламентирани сметища, което е недопустимо, защото те са разположени в центъра на Самуило, на стадиона, където се намират спортна база, 15 декара, има 80 деца в футболна школа, отиват майки с деца, които вечер посещават детската площадка, хора тичат на стадиона. За мен това е безотговорна работа и мисля, че вече трябва, не знам кое трябва да се намеси, защото комуникацията с общината са ни едни и същи. Разговаряме с еколожката, тя казва следващия месец ще дойдат, не са знаели, нали знаете какво се случи предния месец, но това вече продължава една година. Видя се, че не става въпрос само за Самуило. Самуило точно една година, както тези контейнери за разделно събиране, не са подмръднати да се види, че наистина има. Има камери там, не може и да се каже, че са преместени, обаче ние не сме знаели. Това няма как да се случи. Аз мисля, че даже не знам какво да си мисля, не знам кой отговаря, кой трябва да сигнализираме вече към коя институция да се обърнем. Наистина да се провери изцяло договорите на тая фирма, да се провери колко пъти по тяхни първични по смисъла на закона финансови документи им е плащано за този вид услуга. И тогава и сега казвам, единствената фирма, която се работи по договори е фирмата за чистота при община Петрич. След като при всяко събиране на отпадъците, шофьорите и работниците минават през кметството задължително да им бъде разписан протокол, че те са извършили някаква дейност в населеното място, за което ние отговаряме. Идентична оказва се ситуацията и в село Коларово. Там съдове за изхвърляне на стъкла пък има разположени в близост до местното училище Васил Левски, което е и огромното притеснение на кмета Евгений Мицков. На още 4 места в селото са поставени подобни контейнери, навсякъде не са почиствани от месеци. Тези контейнери, като новоизбран кмет, от месец ноември бях подал първия сигнал за непочистване на тези контейнери. Миналата година, 2023 година, да. Именно за разделеното изхвърляне. В селото имаме още 4 точки, точно такива, с по 2 контейнера за стъкло и за пластмаса. До момента съм подал сигнал към фирмата, стопанисваща тези контейнери. Уведомил съм също така и общината да е наясно с обстановката. Но до момента все още нямаме действия, които да решат този проблем. Казвате, че основното ви притеснение са стъклата, които се събират и това, че въобще не е почистван повече от година този контейнер за стъкла и близостта на училище. Да, в момента не случайно сме тук на това място, близо до училището. Учебната година започна, деца преминават постоянно от тук, има стъкла по земята, прозорци изхвърлени и още какво ли не, и представлява опасност за самите деца, ами и за хората от Коларово и гости на селото. Кога последно говорихте с представител на фирмата, господин Кмет? Последно говорих миналата седмица с фирмата, която ми обяви, че пътуват в Подгорието, но вече стана цяла седмица, в която все още няма резултат и не са минали през селото.
Докато не се реши този проблем, в селата ще продължава да се образуват сметища около преливащите контейнери за разделно събиране на отпадъци. А изводът, който прави кметът на село Коларово Евгений Мицков е: ако така трябва да изглежда едно българско село с разделно събиране на отпадъци, то по-добре в нашето то да го няма. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.